Запознайте се с Жужи, едно нормално момиче. Аз съм пчела. С нормално семейство, Запознайте се с брат ми. което живее в нормална къща. Действително това е кошер. В нормален квартал. Всъщност това е ливада. С нормални приятели. Не са ли страхотни? Тя наистина е точно като вас. Но аз съм пчела. Добре, не пропускайте приключенията на Бъз Бъз. Събота и неделя от 14:20 по Disney Junior на Disney Channel. Вижте ме! Не се мерете с мен! Аз съм най-добрият в краденето на съкровища в Неверленд! Но винаги ми е забавно да си играя с нещата на Джейк! С моят кораб Веселия Роджер! И моят верен господин Сми! Опа! Никой няма да ме спре! Капитане, имате компания! Това е крокодилът! Спаси ме, Сми! Поемете курс към Джейк и пиратите от Неверленд. През уикенда в 14:45 по Disney Junior на Disney Channel. По Disney Junior следва Майстор Мани. Присъединете се към екипажа на най-новото приключение на Disney Junior – Джейк и пиратите от Неверленд. Йохо, ето го Джейк, Ахой! Изи Ахой! и Къби. Ахой! Търсенето на съкровища в Неверленд ги изправя лице в лице с капитан Хук. О, хубаво е да си лош! Елате с нас на пиратския остров. Поемете курс към Неверленд! Поемете курс към Джейк и пиратите от Неверленд. Всеки делничен ден от 15:45 по Disney Junior на Disney Channel. Присъединете се към екипажа на най-новото приключение на Disney Junior – Джейк и пиратите от Неверленд. Йохо, ето го Джейк, Ахой! Изи Ахой! и Къби. Ахой! Търсенето на съкровища в Неверленд ги изправя лице в лице с капитан Хук. О, хубаво е да си лош! Елате с нас на пиратския остров. Поемете курс към Неверленд! Поемете курс към Джейк и пиратите от Неверленд. През уикенда в 14:45 по Disney Junior на Disney Channel. На Disney Junior.tv забавленията никога не спират. Новото място, на което ще откриете всички ваши любими герои. С много музика, развлечения и място за творчество. Опитайте вълнуващите нови игри и потърсете приключения с Джейк и пиратите от Неверленд. А сега вече можете да създадете списък с любимите си предавания по Disney Junior